Локомотив София не успя да се справи с тежкото предизвикателство, наречено Черно море, поражение с 0-4. А какви са причините, разбираме сега от наставника на гостите Антон Велков. Ами, господин Велков, опитахте като че ли да задържите натиска на Черно море до 30-та минута, тогава обаче падна гола и паднаха ли вашите футболисти психически след него? Още тръгвайки за този матч, знаехме, че така или иначе тръгнахме с доста големи щети от предишния. В крайна сметка липсата на играчи, липсата на време след този тежък матч в събота, пътуването и всички други неща могат да звучат като оправдание. Ние искахме да се справим с ситуацията, просто не успяхме. Видях, че футболистите със сигурност може би можеха да мотивират малко повече сили, ако не бяхме допуснали първото попадение, но в крайна сметка имаме над какво да разсъждаваме, защото напоследък получаваме страшно много голове от статични положения. Там трябва да се фокусираме, но веднага казвам, че като че ли днешния резултат е по-малката щета от това, което ще понесеме в следващия кръг, защото нещата станаха доста сериозни. Вие споменахте за част от липсите. Красимир Саноев излезе още в началото на матча. Антер Алиса получи червен картон. Това усложни ли допълнително вашата задача за днешния двубой? Изключително ни усложнява задачата, със сигурност. За първи път ще коментирам нещо, което, нали, това ВАР съдийство и решението на господин Давидов, защото трябва да имаш поне малко понятие от футбол, да, ако нанасеш такива щети на отборите, каквато щета ни нанесе той днеска с червения картон, въобще не заслужаваш въобще да бъдеш нито на ВАР, нито на тъч линия, нито на терен. Защото не мисля, че съм първия, няма съм последния с подобни безчинства, безобразия, които се вършат в тези ВАР фургони или каквито и да било. Нападам го абсолютно умишлено, защото ако той не може да види кога един футболист иска да прескочи или да предпази някой футболист, но в футбола се случват тези неща, особено по тези терени, особено когато се опитваш да се бориш до последния сигнал, подобни картони, каквито беше измислен за Анте Аралица, мисля, че господин Давидов трябва да го обясни на всички, ако не е да обяснат всичките, които са над него, защото е абсолютно безобразие това, което направи. Дори никой не знаеше на терена какво се е случило. Дори главният съдия можеше да си позволи това да не приеме подобен аргумент от ВАР кабината. И казвам, по-малката щета е днешния резултат, защото да, трябваше да се почти цяло по време да играме с човек по-малко след тежкия матч в София срещу Бероя, но подобно безчинство не го признавам. Знаете, че съм винаги така доста умерен в изказванията си, но специално господин Давидов няма как да го подмина с неговото безобразие. Благодаря ви много.